Бем му матере, бем му. Дай бе, стай. Още едно да изпиеме, вода го изпиеме, па още едно ги изпиеме, още едно туба и готово. Иако са те сумира, така кукър се бавя, няма да станам от тук до канеца. Не си обам. Ако ме разбъде някой си гонал с секирата. А? Кажу ми приказки за мали деца. Кажу ми за библиотеката у Гоце Вълчев, какво е чита цялата, разбира си, не това учител, какво има върна лектирите, няма. А и они ги читали, разбира се, тази лектира и они са половини да читат или да една ног, няма грешка. Абе, симпатията, да, кой не, няма тук стола и стола, ще помести си 360 степени, а? Па не и знаеш, че си те букви в кучета. Абе, я ги прекъщи, аз съм по-по-ато, от църквата работам. Това е, ако се вика, отдеха да знам какво е, не знам се. Светлана, ай, ти те кръстила Светлана, няма. Мартина, айде, Снежана и Шекърдат. А мен никакво не ме греши. По-наспаме така, айде. Ай, сега сете мирни, не много да ки, сега ки си правим овет, разбираш. Вие нем да ги мешите моветите на лъка. Не засагайте много. А? Кой бе? Нема грешка. Абе, Лоско, кой легни си от този шатър, ай, по на едно место не бива, стръгна това главата. Опече слънцето главата ме боля, кой да си легне? Абе, няма грешка, ако си легне, питай ние, дали они ки издръж, я ки издръж, ама они дали ки. Ко си легне, ама няма грешка. Цуцла ки измузвам 10 млеко от виж. Па немам бе! Абе, няма. Абе, нема и не ръче. Абе, нема само. Еба ти пазара, еба ти Европска уния, човече, капитулация доле. Няма грешка, let's go. Така ли? Абе, шо? Така ли? Шпански ли ми сборят? Няма стой. One shot. Това на кой язик? Француз. А Франц? Франция, Монако, вай 280 евро, дека виж. Франция, лево, тарици. Петарда. Трябваше да си купим един пистол да си пукаме тук малко. Ловечка сезон. Вие киселите по-ски няма с кой да се замараме и разбираш. Да си правим обед, не да се замараме сега, нем да вие сме този дум. А ти подредуваш и картите с нашки. Ама нем да следвате. Извинявам се. Какво на мисля? Воля, ама не съм воля. Абе, що да ви кажа? Како е, бе, другачиня? Нема грешка. Како е? Абе, няма грешка, кой е приятел? Ако е тежка, ке даме, ке дигнем, бе, колко души си. Мушко ли, бе? Възпаление са, вам не прави с леко. Чакай, там е интересно малко. Розово гледаш, не? Значи, баб, това е розов свет. Гледаме птица в лето, ама не може никакво да пана от това. Гонаме сука пиярки. Знаеш ли кажа, не си изгодиш, си легнеш да обманеш? Не, бе, правим си мобет, което не вземаре много блеси работа. Ама ясно, тогава само си момент правиш. Абе, не ли?